Казвам се Стефан Планов Маргаритов, международен и европейски инженер по заваряване. Работя във фирма Atomica Metal, където отговарям за качеството на изделията. Контрола на качеството производство започва от самото начало. Доставката на материалите, проверка на химически състав, проверка на граповост, когато е необходим и съответно на размери. Във всеки един монтажен цех има назначен инспектор, който отговаря конкретно за изделията, които се разработват в този цех. Визуалният контрол е първият контрол, който трябва да се извърши по време на самото производство. Той оценява качеството на цялото изделие и в частност и на заваръчните шелове. Капилярният контрол, или така наречения пенетрантен, е последващ тест. При него се откриват повърхностни дефекти върху съоръжения, заваръчни шелови и други детайли на изделието. Рентгеновият контрол се прилага за съоръжения с повишена опасност. За целта се използва външна лаборатория с добре обучени специалисти и международно признание. След провеждането на този контрол се извършват хидравлични изпитания на съоръженията. Изпитват се топлообменните ризи, самите съоръжения. Когато по съоръженията присъстват термосонди, датчици, въртящи механизми и помпи, се извършва функционален тест. Посредством него ние доказваме годността на съоръжението за работа и гарантираме за неговото качество. В отдела по качество на Atomica Metal работят 4 инженери и 6 инспектори, които имат необходимата квалификация и са обучени за извършване на всички тези контроли. Ако трябва да обобщим през какво минава контрола на всяко едно изделие, трябва да изброим средните позиции. Контрол на материала от самото му постъпване, химически анализ, граповост, по време на изработката му в монтажните цехове, контрол на заваръчните шелови, проверка на размери и по време на изпитанията съответно, проверка на топлообменните ризи, на съответното налягане, проверка на съоръжението и накрая функционален тест, който се изпитват помпи, бъркалки и други въртящи се съоръжения. Казвам се Михаил Обощаров и съм мениджър качество в Atomica Metal. Сертификацията в Atomica Metal е насочена в две направления. Едното е сертификация на дейността на фирмата и другото е сертификация на изделията, произвеждани от фирмата. Дейността ни е сертифицирана по ISO 9001. При последното подновяване на сертификата с колегите подходихме доста амбициозно и преработихме всички документи от системата за управление. В тези документи е концентриран целият ни натрупан опит за това какво и как трябва да се произвежда или така нареченото ноу-хау. Развитието на системата се извършва и в момента с разработването на бизнес модели, описващи процесите в компанията. Като резултат очакваме по-нататъчно подобряване на организацията на работа, което ще се отрази положително както на качеството на нашите изделия, така и на сроковете за изработването им. Нашата дейност е сертифицирана и съгласно стандарта за опазване на околната среда ISO 14001. Заваряването е един от основните процеси в нашата работа. Дейността ни е сертифицирана по европейския стандарт 3834-2, който обхваща няколко десетки стандарта за заваряване на метали. Нашите изделия попадат под действието на 3 от европейските директиви от новия подход. Директивата за съоръжение под налягане, машинната директива и нисковолтовата директива, както и под действието на европейските регламенти за материалите, които се допускат да бъдат в контакт с храни. Значителна част от нашите изделия се изнася за Русия, Армения и другите страни от Евразийския митнически съюз. За този пазар е необходимо да се извърши типова сертификация на тези изделия, съгласно действащите там технически регламенти. Започнахме и сме в процес на сертификация по ASME стандарта за обикновени и нагреваеми съдове под налягане. Той е основно приложим в региони като Близкия изток, Австралия, Нова Зеландия и двете Америки. Дейността на отдела по осигуряване на качеството е в няколко насоки. Разработване и прилагане на документи, описващи дейността на фирмата. Тук влизат и всички дейности по сертификация и поддържане на сертификацията в направленията, които споменах. Изготвяне на технически досиета, необходими за сертификацията на нашите изделия, и документи, които ги съпровождат при продажбата. Трета насока в дейността е приемането на готова продукция.
За извършването на тази дейност е необходимо готовото изделие да се огледа и инспектира, така да се каже, през очите на клиента. Приемането на готова продукция често се извършва заедно с нашите специалисти и с представители на клиента. По време на тези инспекции всичко научено за техните изисквания към изделията се придава обратно по веригата към нашите търговци и конструктори. В настъпилата извънредна ситуация това приемане се извършва без физическото присъствие на представители на клиента. Това изисква взаимно доверие, което сигурен съм ще остане и след като тази ситуация свърши. В нашия отдел се занимаваме и с забележките на клиентите. През последните 5-6 години разходите за рекламации се движат около 0,3% от годишния оборот на фирмата, а през последните 2 години са по-ниски от 0,2%. Наблюденията ми са, че професионализмът, проявен при отстраняването им, се оценява от клиентите дори по-високо от този проявен при изработването на изделията.